Добър вечер, уважаеми зрители, на предаването Кота Спор. Правим поредния епизод след победата на Левски на Тарда с 2-0. Най-общо казано, Левски излезе от зоната на здрача, както колегите от Мач Телеграф определиха двата поредни сблъсъка с Боте Враца и с Арда за първенство. Това определение беше дадено във връзка с това, че през миналия сезон Левски не успя да победи нито един от двата отбора. И в тази връзка Левски излезе от тази зона с отличен 6, т.е. с 6 точки. За днешния мач няма какво чак толкова да се коментира, тъй като Левски имаше тотално преимущество през първата част, може би трябваше да реализират още един-два гола, за да излезат по начина, по който излезаха през второто полувреме, именно по-отпуснато. Явно мислеха, че едва ли Арда сами ще се вкарат втори гол, за да приключи мача, и не си го вкараха. Всъщност Левски бяха на път сами да се вкарат изравнителен гол след една груба грешка на Сонко Сундберг. В интерес на истината, откакто е в Левски, аз поне не помня да е правил друга такава, за радост на всички, които обичат Левски. Тя не се оказа фатална, изключително добра намеса, изключително добро покриване от страна на Килиан Вандеркап. Предотврати по-сериозни неприятности. Оставаха малко минути до края на мача и не беше много ясно дали Левски ще успее да стигне до победно попадение. В крайна сметка, в самия край на мача се стигна и до втори гол за Левски, дело на Марин Петков. Много добра новина за младия футболист. Днес всъщност му станаха две добрите новини, след като се оказа, че е в списъка с национални състезатели на България. Сега реализира и гола на успокоението за Левски. Казвам добра новина за него, тъй като в мача за Суперкупата срещу Лудогорец беше един от футболистите, които изпусна дуспа. Това със сигурност му възвръща малко или много по загубеното самочувствие и по загубената увереност след пропуска от 11 метра. Освен излизането от зоната на здрача, конкретно в тези два мача с отличен 6, Левски излезе от тази зона и поради друга причина, че победите над Боте Враца и на Тарда, пак казвам, отбори, срещу които през миналия сезон Левски така и не стигна до победа, дойдаха в много такива критични моменти след отпадането от Хамрун, сега след загубата от Лудогорец за Суперкупата. Макар този трофей последния да не е някакъв кой знае колко значим, все пак никога не е излишен един трофей повече в синята витрина. Още повече пък и с оглед на последните доста години, когато клубната витрина стоеше без никакви нови попълнения. В тази връзка футболистите на Станимир Стоилов показаха и характер, и това, че един временен неуспех няма да ги отклони от пътя. Убеден съм, че затова отново Мари има огромна вина в кавички. Другото, което се заслужава и е задължително да се отбележи явно и може би е най-хубавата новина от днешния ден, е, че Левски излезе от зоната на здрача и в управлението на клуба, в това да се продават футболисти за жълти стотинки. Това, че вече не се взимат разни ментета, е повече от ясно. От една година, да кажем, един подобен футболист с подобен профил е стъпил на Герена и той поигра само няколко минутки. Бързо беше разкрит от Станимир Стоилов, с което по никакъв начин, разбира се, не искам да упреквам Мари за този трансфер. На 10-15 трансфера един несполучлив е... Въобще не се заслужава даже да го коментираме. Още повече пък на фона колко такива футболисти се извъртяха през Герена и на някои доскоро им се плащаха неустойки.
Изчакахме интервюто на Станимир Стоилов след мача. Той заяви, че Левски вече е отказал милионни в евро оферите за Левски, за футболисти на Левски. За мен това на първо място означава, че Левски вече не е притиснат до такава степен да продава футболиста, за да закърпва финансовото положение, което е наистина отлична новина. Тоест Левски вече и финансово започва все по-стабилно да се стъпва на краката. И второ, това означава, че Левски вече се цени футболистите. До нова година, както и самия Стоилов заяви, е нямало нито една оферта за футболист на Левски, докато сега интерес никак не липсва към сините играчи. Щом като се е стигнал и до милионни в евро оферти, т.е. и футболистите си вършат отлично работата, но и Станимир Стоилов най-вече, в крайна сметка. Знаем, че той е човека, който възроди и отбора, и клуба. Така че наистина Левски започва да прилича на... да се връща по-скоро към традициите си на футболен гранд в всяко едно отношение. И спортно-техническо, и управленско. За мен наистина това е най-хубавата новина от тази вечер. Това, че Левски започва да отказва такива оферти. Спомняме си звезди на отбора, които бяха продадени наистина за жълти стотинки или пък вече след като бе прогонен Васил Божков, се продаваха срещу подписано споразумение да не се плащат дължимите заплати. Така че от тук нататък мисля, че наистина пътя на Левски е само нагоре. Надявам се да няма катаклизми, надявам се, както в предния епизод говорихме, да няма колизии по високите етажи и Левски да се върне там, където наистина му е мястото, именно на върха. Това заяви Андриан Краев след края на матча, че целта е Лудогорец да бъде бутнат от трона. Дано стане, аз вярвам, че ще стане. Дано да е тази година, ако не е тази година, до година. Достатъчно години чакахме. Вижда се, че Левски наистина върви в правия път. Постоянно възходяща линия. Така че рано или късно, когато се работи с сърце и душа за клуба, както го прави Станимир Стоилов, както го прави Наско Сираков, както го прави не на последно място и Войвков, резултатите не закъсняват и няма да закъсне и шампионската титла. В това съм абсолютно убеден. Жоро? Няма нищо. Нищо? Няма нищо да захапиш, да се заедиш? Какво да ям? Вие се заядахте достатъчно. Стите се заядахте достатъчно. Аз какво се заеждам? Друг път, поне козирката ти е в устата. Е, козирката. Какво се занимавате с Тити Папазов, не мога да разбера. Аз не се занимавам с Тити Папазов. Публиката го захапа, Мари го захапа. Какво ви е направил човека? Това са си... Аз за това казах преди малко. Надявам се да няма колизия по... Не, дали, ама има. По горните етажи. И не бих казал, че е колизия. Мари си държи на мнението, иска оставката на Тити. Еми, прекрасно. Достатъчно умни и разумни хора са да се разберат. За мен какъвто и да е крайния резултат, просто да не се вдига много шум, да седнат, да се разберат мирно и кротко. Всеки големи мъже са, имат си позиция, отстояват си. Просто да каквото решение в крайна сметка бъде взето, да бъде взето в името на Левски. Е, да ли ма се вдига шум? Еми, вдигна се до толкова, доколкото Станимир Стоилов каза, че не си е оттеглил искането за оставка на Константин Папазов. До там, аз това не го приемам като шум. Юнайтед група е така доста надвисна отгоре. Това, че Станимир Стоилов винаги е казвал открито това, така, което мисли, това, което му е на сърцето, му е на езика, а не мисля, че е особен проблем. Добре, остави го. Напротив. Остави го му към Станимир Стоилов. Юнайтед група е отгоре. Юнайтед група е отгоре. Добре дошли.
Добре. Не знам под каква форма. Отгоре спонсор, собственик. Еми, явно ще взима цялата власт, ще имате нова бащица. Ами... Добре дошли, не знам, нека да изчакаме. Много добре знаеш, че да, да, естествено. Извършва се одит, да, очевадно интересът е повече от сериозен. От тук нататък, пак казвам, нека Стоилов, Сираков, Ивков, Боримиров, ако щеше миноритарните акционери, нека седнат, изберат най-доброто решение, пак казвам. Предното предаване или по-предното, пак говорихме по тази тема, има и две страни, едната да, най-вероятно Левски много по-бързо ще се стъпи финансово на крака, на краката, не само ще се стъпи на краката, вече се говори за нов стадион, модерен. Спасово се говореше за нов стадион. Я, не, тук говорим вече за... Добре, ми, то спасово се беше казал, ще направим това, ще направим това, ще направим това. За друга класа. И тогава се говореше за друга. Ясно е, че и селекцията ще се подобри, но от друга страна пак може пък да има отлив на фенове по трибуните, тъй като в момента всеки фен се чувства съпричастен към каузата Левски. Всеки дава кой каквото може, колкото може, за да съществува клуба. Така че нощ с две остриета, дали въобще в крайна сметка United Group ще купят Левски, ще придобият мажоритарния пакет акции, дали няма, дали под някаква друга форма могат да влезат в клуба, няма смисъл в момента да гадаем.